Така, що много бързате, сега ще слушате Менделсон по векиното, операторите вече са готови, така че, дами и господа, започваме съвсем не най-официалната част от Согменото тържество, а напротив, най-милата, най-българската и най-традиционалната, след като нашите красиви младоженци вече казаха пред Бог и пред родината, че се обичат. Време е да го направят и по чисто традиционален български празник. И така малко Буба каза, няма да мога тези хора да ги събера вкъщи, малко няма да достигне мястото, затова искам заведение, в което да се чувствам като дома си. Тук ще се чувстваме като дома си. И така, нашия символичен домакин тази вечер е Мама Буба. Всички ние с колегите Отварите на заведението, отварча всички ние питаме, може ли до туалетната, може ли да изляза да пуша, тя каза, пуши, айде ама бързо. Така че... Съм намерила решение. Няма да излиза. Тя е нашият домакин, тя посреща младоженците и техните кумове в този символичен дом. Ще го направи естествено. Чува ли се отзад? Елате насам, ако искате. Вземете си чашките и заповядайте. Който желая, може да дойде. Както ви казах, вие сте си вкъщи, правете си каквото искате, само не чупете много чаши. И така, по български обичай, Мама Буба ще посрещне малото семейство с хляб, сол и мед. Защо го прави това? Тя иска да подскаже, че от тук натам те ще се срещнат двамата заедно ръка в ръка, като се хванат. Първо сол, извинявай. Остави го това да се понакисне, тъкмо по-сладко ще стане. На кой пръв вече ти сама ще решиш. Така и не вече. Само, че тук малко пообърка, знаеш ли, солта е символа на трудностите в живота. Тя обича трудностите. Тя обича трудностите, значи Габриела ще се справя с трудностите, да ни ще й помага лекичко. Финансово, както се казва, ще й помага. И така, сол и за младоженеца. Сол за кумовете няма. Защо, уважаеми дами и господа, ще ви кажа след малко. А сега Мама Буба ще покаже на малото семейство колко по-вкусен е меда след хапка сол. Не го правете вкъщи, но истината е такава. Изгледам малко. Сол, така. Сега мед за водещия. Извинявайте, не съм обядал. Всъщност ще пропусна. И така, защо мед за кумовете? Дами и господа, нека да бъдем съвсем чисто откровени към живота.